Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с поредното издание на Имате думата. Както забелязвате, аз не съм Георги Харизанов, аз съм Александър Владимиров. След едномесечен непрестанен престой в ефира и без моята помощ зад кадър, господин Харизанов излезе, разбира се, в заслужена почивка. Аз се надявам да отговоря на вашите високи нужди да получавате актуални, задълбочени, сериозни, истински политически анализи. Не за друго, ами точно поради тая причина днес първият ми гост, който съм поканил в нашото студио, е доктор Нено Димов, председател на Института за дясна политика. Здравейте и добре дошли, господин Димов. Добре заварили. Радвам се да ви видя. 27 март. Един ден точно след предсрочните парламентарни избори, които се проведоха вчера на територията на нашата страна. Няма по-удачен човек от вас, като председател на института, който в първия ден след това, с който да се опитаме да направим анализ на ситуацията и на това какво се случи вчера. И всъщност, може би трябва да кажем, че всички отново са победители, както обикновено се случва след избори. Тук нямаме изненада. Тук нямаме изненада. А това, разбира се, в кръга на шегата. Безспорно, идеята, че след президентските избори ГЕРБ е отписан, се видя много ясно, че била прибързана. На практика ГЕРБ прави поредната си победа, всъщност като се изключи с една на последните президентски избори. Така че онази изключително червена карта, която наблюдавахме вечерта на втория тур на изборите, когато господин Радев стана президент на Република България, вече не фигурира. Тоест картата се възстанови. Това леко измятане в страни е оказа се изключение. Оказа се изключение на този етап. А това, което обаче трябва да се каже съвсем ясно, е, че Българската социалистическа партия се представи също много добре. Всъщност, ако трябва да погледнем от 2013 година, ГЕРБ и 2013 и 2014 даде по-лоши резултати, отколкото през 2017. Говоря в абсолютни стойности на гласоподаватели. Той взима повече гласове, отколкото взе преди. БСП също се представи много добре на тези избори, въпреки че е втора политическа сила, но на практика и спрямо 2013, особено спрямо 2014, повиши резултата. Обединените патриоти и ДПС някакси успяха да запазят това, което имаха и преди. Като представителство много са изравнени, така че имаме двама на трето място на практика. И безспорно това, че Марешки влезна в парламента, воля на Марешки, е за него лично успех, защото в края на краищата той до сега не беше представен. И може би с това се изчерпва картата на тези, които могат по някакъв начин да се поздравят с добро представяне на изборите. Оттам нататък тези, които останаха под чертата, значително под чертата, имаше високо очакване към ДОСТ. До последният момент имаше колебания дали ще бъдат в парламента, дали няма да бъдат в парламента. Виждаме, че резултатът им е под 3%, т.е. доста далече от бариерата. Явно и това разцепление не доведе до сериозни щети за Движението за права и свободи. Имаше такива съмнения, но изборите показаха, че движението успя да се мобилизира и да събере. Всъщност, може би предишните разцепления не е имало толкова сериозен резултат на този, който се отцепил. Може би доста най-силното в това отношение и все пак не можа да прескочи. Да, България със същият резултат подобен на ДОСТ. Очакван резултат под 3%, имайки предвид, че това е една формация, която тепърва този тип политика, ляво-либерална политика ще се налага в страната. Тя е буквално центъра на, може би, на София и на няколко други големи градове намира подкрепа такъв тип ляво-либерална политика. Тъгата за реформаторският блок, който се раздели на две, на практика Нова република около ДСБ и остатъчния реформаторски блок около СДС и Движение България на гражданите, заедно, ако съберем резултатите, ще видим, че те биха повторили подобен резултат от последните няколко избора, включително 14-та парламентарните, преди това европейските. Но
за мен несъществени различия, по-скоро на личностни, отколкото политически, доведоха до разпадането на тази сравнително устойчива конфигурация реформаторски блок, което остави и двете части отвън. Според мен там трябва да се направи много сериозен поглед и най-вече да се види на къде лидерите водеха. Чувам, че Радан Кънев е подал оставка. Което... Само го чувате факт. Не само го чувате факт. Днес на пресконференция каза, че си поде оставката и от политическото ръководство на Нова република, и от председателския пост на ДСБ. Да, този тип героични пози, безспорно това може да мине в сферата на достойното поведение, но този тип героични пози някакси не са необходими, след като се обърнал влака. Имаше достатъчно много възможности преди да се случи това, да се намерят решения, които да не доведат до загуба, защото действително това прави един сериозен масив от активни граждани, защото когато колегите говорят, че около 250 хиляди души не са представени в парламента, които са гласували за реформаторския блок и за Нова република, и за Да, България, между другото, въпреки че те са друг тип гласуватели, но и ните другите са активни политически хора, тяхната липса на представителност наистина е проблем. За разлика, да кажем, от тези, които не гласуват, защото те са пасивни и нямат, да кажем, то е окей, те са съгласни да бъдат управлявани независимо от кой. Докато тези групи хора имат своите приоритети, имат своите виждания, активни са и е добре такъв тип хора да бъдат представени в парламента. Аз мисля малко да се върнем на това, да ги разгледаме по-отделно, по-общо ми се иска да изведем един извод, който и вчера с нашия приятел Джими Найденов, пък и днес Светозар Томов в един фейсбук пост беше една от точките и тези, които беше изведел, бяха точно тези. Можем ли да кажем, че на тези избори отново имахме или по-скоро съвсем ясно и се избистри образа на това, че имаме от едната страна една политическа сила голяма, която изключително изцяло е ориентирана проевропейски, проевроатлантически и като ценности, и като външна политика и така нататък. И от другата страна имахме една друга голяма партия, която точно обратното беше през цялото време на антитези, антиевропейски, бяха за излизане от Европейски съюз, излизане от НАТО. Това започна още от президентските избори, но те избори още повече ескалират в тая посока техните тези. От едната страна голяма партия с европейска ориентация, от другата страна с евроазиатска ориентация. И в крайна сметка победата виждаме, че за пореден път и трябва да едно огромно браво и благодаря да кажем на български избирател и на българското общество, че за пореден път зае позицията на това България да се движи по своя проевропейски и евроатлантически път. Безспорно, че ГЕРБ до голяма степен се явява гарант в тази ситуация за по-скоро единствения сериозен истински гарант. За естественото пребиваване на България на терена на Европа, защото ние сме част от тази цивилизация и като го казвам, това нямам предвид последните 25 години, имам предвид, да кажем, последните 1300 години. Ние сме в основата на изграждането на европейската цивилизация и културно и менталитетно сме част от нея. Различията, които имаме, да кажем, между българи и французи са много по-малки, отколкото, да кажем, между българите и китайците или африканците. Това е една цивилизация, от която ние сме част. Естествено, наслагванията, които има под ония период на 45 години промиване на мозъците, има някаква група хора, които имат по-скоро евразийски ориентация. Но вчера един от левите социолози, какъвто е Андрей Райчев, каза, че на практика при проучвания над 65% от българските граждани определено отговарят, че искат членство в Европейския съюз и е много малък процент на тези, които категорично са против това членство. Така че като цяло аз не вярвам, че има реална голяма партия в лицето на БСП, която иска да напусне Европейският съюз. По-скоро те заложиха на антикампания с надеждата да мобилизират един носталгичен вод и до голяма степен се справиха, защото виждаме, че те достигнаха тавана, който по принцип БСП като бивша комунистическа партия може да постигне. Те изкараха 950-60 хиляди гласа, което е, може би, едно от най-добрите им представения, до които са достигали след Жан Виденов. От Жан Виденов насам те никога не са надхвърлили тавана от 1 милион.
Вероятно никога няма и да го нахвърлят, точно поради тази причина. Но госпожа Нинова имаше много тежката задача на практика от една умряла партия, каквато беше, да кажем, миналата година по това време, Българската социалистическа партия, да я върне на терен. Тя се справи добре с президентската кампания и сега трябваше да удвои поне резултата, защото представителството от 40 народни представители е твърде малко за втората политическа сила. Те де-факто бяха почти изравнени с ДПС. И може би по този начин тя си позволи да говори тези, които вероятно си дава сметка, че са несъстоятелни в момента. Това обаче прави един друг проблем. Трябва да отделиме, и може би това е задача на този и следващите няколко парламента, най-вече на политическият елит, трябва да отделиме една сфера теми, които трябва да бъдат базата, от която нататък да започнат дебатите. Те трябва да бъдат, така да се каже, консенсуса, върху който се изгражда българската държава. И тези теми да не бъдат поставени под съмнение. Елементарен пример, който за моя изненада никой от проевропейските партии не даде за пример в рамките на кампания. На кампанията беше решението, всъщност извоюван от Европейският съюз победа над Газпром, държави като България, като Чехия, като Полша да не плащат определени санкции и да им бъде намалена цената на газта, т.е. да се предоговори, защото има монополно положение. България, ако самостоятелно води тези преговори с 7 милионния си пазар, е толкова малка, че никой няма да й обърне внимание, особено гигант като Газпром. Но когато срещу Газпром застане 500 милионния пазар на Европейския съюз, нещата се променят коренно. Това е, всъщност, ние директно няма да плащаме стотици милиони и милиарди евро, които ни спестиха тези преговори между Европейския съюз и Газпром. Директно това е в джоба на всеки един от нас. Ето къде идваме директен икономически интерес. Ако трябва да говорим за политически интерес, това, което се случва по външните граници на Европейския съюз, със сигурност е външна граница и на България. И защитата тази външна граница, ако сами трябва да я пазим, ще е много по-трудно, отколкото отново, ако зад нас стои и сме част от тази 500 милионна икономика. Между другото, Европейския съюз като брутен вътрешен продукт целият е по-голям дори от този на Съединените щати. Тоест, това е най-голямата икономика в света, Европейският съюз. Така че от тази гледна точка за мен са изключително несъстоятелни и пак казвам, по-скоро това беше тактически насочено, но мисля, че това изигра и до известна степен лоша шега на БСП, защото ако те не бяха прегорели в тази риторика, смесено и с някои други, да ги наречем, неудачни залитания, наистина имаха шанс всички социолози да бъдат много по-близко. Имате предвид залитанията с изказванията за демокрацията и така нататък? Изказванията за демокрацията, изказванията за битите дядовци, просто, честно казано, мене ме преряза, защото не бих пожелал, просто не знам как се чувства човек, в чието семейство това е било факт. А това са много семейства в България. И честно казано, аз очаквах от по-опитният политик най-малкото да се извини, а не да поощри подобен тип поведение. Това е изключително срамна част от българската история и крайно неуместна за шеги. Може би най-уместното е за едно извинение, което рано или късно трябва да дойде. Това е една много широка тема, която според мен няма и едно предаване цяло да не стигне за това като общество, дали на младите хора, дали не дължим много по-голямо обяснение, защото масово хората от моето поколение, пък и по-малките от мен, въобще нямат представа и когато говорим, както сега в момента с вас си говорим на тая тема, има хора, които дори не разбират какво имаме предвид, поради просто причина, че изобщо не познават тая срамна част от българската история. И тук въпросът е ценностен, дали прикривайки го и скривайки го от историята и от учебниците, това нещо, дали е правилно или по-скоро обратното, трябва да го изнесем на преден план, да го обясним, да извадим изводите от тези мрачни години и те да останат в съзнанието ни като общество. Но това пак казвам една много по-голяма тема, която със сигурност няма да ни стигне и едно предаване за нея, но пък само преди колко седмица, две, в Холандия имаше избори, в Австрия и тогава си спомням си, че тогава в
турските медии в общественото пространство се въртяха тезите браво на холандците, браво на австрийците като общества, че успяха да устоят на популизма, на опитите на националистически вълни да ги залеят, на това, че въпреки натиска от страна на някакви организации и проблема с бежанците, който има Европейски съюз, те все пак успяха да устоят на този популизъм и да направят разумен избор, да изберат едно разумно бъдеще. В крайна сметка, вчера ние също успяхме да кажем не на този популизъм и да се наредим редом до такива успели общества, като западноевропейските, каквито са холандските, например, каквито са австрийците. Всъщност ние спокойно може да кажем, че демокрацията в България работи. И то България все повече започва да прилича на западноевропейските демократични държави, т.е. тези, към чието семейство принадлежим, по редица проблеми, които имаме и по редица решения, които се предлагат. Но тук трябва да направим все пак едно уточнение. В Австрия си спомняме, че изборите бяха повторени и не е ясно от първите точно какви резултати бяха и защо бяха повторени. Остава съмнението, но в края на краищата, макар и малко, всички срещу десният кандидат успяха да спечелят, което за мен е знак, че всъщност, когато всички срещу един успяват да спечелят малко, следващия път може и да не е така. И решението по-скоро го виждам в това, което се случи в Холандия и това, което се случи във Франция, въпреки че във Франция е малко по-особено и ще го обясня. На практика управляващата партия, която и сега остана с мнозинство, взе на въоръжение много от риториката на така наречените крайно десни. Всъщност тя започна да вкарва тази риторика и там случващото се с турския външен министър и на социалните, ако не се лъжа, министъра. Да. Помогна много за този обрат в изборите. Това традиционните партии да започнат да взимат... Очевидно има настроения в Европа и те са засилващи се настроения в посока подкрепяща крайната десница. Колко крайна, аз не смея да твърда, че е чак толкова крайна, но да я наречем по-евроскептичната десница. И затова, когато нескептичните партии, реалистичните партии започнат да вземат това въоръжение, всъщност това обезоръжава тези крайни партии и дава реална политическа възможност да се случат определени събития. Например, във Франция, за съжаление, Фион беше ударен тежко в личностен план, но ако погледнем неговото говорене, на практика той спечели вътрешните избори и най-вероятно щеше да спечели президентските избори с риторика много близка на тази на Люпен. При тях единствената разлика беше в икономическите програми, което в края на краищата показваше разликата между лявото и дясното, защото на Люпен е доста по-лява програмата, отколкото на Фион. Но в останалата част имаха почти пълно покритие. А това беше традиционната десница на Франция. Така че, според мен, това ще е процес, който тепърва ще наблюдаваме в Европа. Традиционната десница ще взима все повече не просто риториката на крайната десница, но ще започне да прави такива политики, защото те са необходими. В противен случай, действително, Европа е заплашена. Това естествено е бавен процес, той не може да стане революционно, но според мен това ще се случи и в България. Темата, каквато е за бежанците, не може да остане на това идвайте от всякъде. Напротив, ще има отпор, така както вече и в Централна Европа виждаме много ясно, да кажем, позицията на Унгария, на Полша. Подобен тип позиции започват да се чуват в Германия, в Холандия. Така че това ще бъде очевидно нещо, което Европа ще изработи, но понеже тя е дълбоко демократична, тя има тази традиция от, деца вика, от древнатина, решенията не се взимат бързо. Те си преминават по съответните процедури и така е правилно, защото колкото и да страдаме в някакъв момент от това, че не взимаме бързи решения, тези решения са по-устойчивите и по-правилните. Добре, в крайната пък сметка на работата на десницата и превръщайки, тя е десница не защото се е назовала такава, а защото именно такива политики и такова говорене трябва да има и такива действия трябва да предприема в конкретни ситуации. Включително ако говорим и за умерения протекционизъм, защото в момента привържениците на либералната икономика казват, не трябва да има протекционизъм, обвиняват Тръмп в подобна посока. Брекзит беше част от подобен. Естествено е, че отвореният пазар дава много на всички. Но в определени моменти на историята
е необходимо да се случи нещо друго, особено когато се наблюдават тенденции, каквито има в момента. Защото в край на кращата ние не знаем дали началото на 21 век няма да повтори началото на 20 век. И това, което наблюдаваме като проблеми, геополитически проблеми, и Турция, и Русия, и Европа, и Съединените щати, сблъсъка щатите, Китай, щатите, Русия, не е ясно как точно ще се развият. И в такива моменти все пак националните държави трябва да имат силата, ако вашата икономика е разпръсната навсякъде, примерно ако щатите си оставили цялата икономика в Китай, което естествено, че не е вярно, но ако го допуснем, как биха могли да изнесат една реална война, като нямат икономическата мощ да го направят? За всичко това и за темата какво се случва от тук натам и какво значат резултатите, които получихме с нощи от изборите, ще си говорим с нашия гост Нено Димов. Сега прекъсваме за кратки реклами, ще се видим отново след тях.